Това е нашият охладител. Залман. Моделът е Ultra Quiet. CNP S9500AT. Това е по-малкият вариант на този охладител, но на нас не трябва едно с такава цел. Да бъде по-компактен и да няма много голяма тежест, която натоварва дънната платка. Освен това, процесорът на Intel е доста по-економичен от старите версии, за които е предназначен този кулер. И затова смятаме, че нямаме нужда от максималния модел. Закрепването за новите сокети става ето с такива преходници. В случая това е закрепване за сокет 1366. А ето този комплект е за нашия сокет 1155. В случая е описан 1156, но те са абсолютно съвместими. Самият охладител е предназначен за сокет LGA775. Ще покажем неговия комплект. Ето това е комплекта му за закрепването на сокета. Ето с тези две планки, тази се слага на дъното, тази за горната част на дъната платка и към която се завива самия процесор. Охладителът е доста масивен. Изцяло изработен от мед. Докосването на такъв продукт е изключително удоволствие. Виждате, той има 6 термотръби, които контактуват с тръбата на ето тази турбина. Управлението на охладителя е 4-пиново, т.е. може да се управлява от дъното. Не знам дали виждате нещо много интересно. Всяко ребро на този охладител е щамповано с знака на Залман. Монтажът на този охладител е подробно описан в неговите инструкции, които е хубаво да ги прочетем предварително, а не след като вече сме се опитали да поставим охладителя и не сме успели. Комплекта на този охладител присъстват и всички необходими скоби и крепежни елементи. Виждате и качествената термопаста на Залман, както и лепенката към кутията, с която може да съобщите, че сте горд собственик на такъв изключителен продукт. В самия преходник има още един комплект за свързване, тъй като планката за 775 няма да свърши работа, затова се използват ето тези венчета и отново в него е поставена термопаста. С това огледът на този изключителен кулер на Залман от нас, RetroPC Mania, приключи.